Ефективно, малко по-неефективно. Но пък емоцията няма цена. Гравинаров приключи опознавателната обиколка и сега ще стартира за състезателна. И да видим с съвременни автомобили, като се почне от антиблокираща система, тракшен контрола, автоматичната стабилизация, и всякакви други електронни помощници, просто няма как да се насладите на това усещане. Последно. По трасето момчето. Остава само спирането. Идеално. 45 конски сили. Казвам ви го, защото трабанта ми е мания, но моят
Ех, искам от изчезващото поколение на трабантаджиите. Аз понеже съм много пристрастен. Художник. Казвам сериозно. Минута за Колю Тончев. Казах му, че след това ще бъде сам. Това е Ситроен два коня. Дъж. На френски казва дъж. Дъж. И като казват французите, завив върху пантите на вратите. Представите и основателната си. Каме да се подаде. 3, 2, 1, старт! Това е 6 проб.
Напомням ви, това е опознавателното обиколка. Yeah.